но, нека си го кажем направо, твърде често свършва с главоболи. Това е въпросът, който сигурно всеки, който е минал през това, си е задавал. Обаче от другата страна е онзи смързяващ страх от всички неща, които могат и често го правят, да се объркат. Пътят към мечтания дом често е осеян с едни и същи познати до болка проблеми. Такива, които превръщат целия процес в истинско изпитание за нервите. Проекти, които се проточват и проточват безкрайно. Бюджет, който изведнъж някак мистериозно набъбва. Точно това са капаните, които превръщат всичко в един огромен стрес. Добре, но какво ако има начин да се избегнат всички тези капани? Ако съществува подход, който е създаден точно с тази цел – да превърне цялата тази несигурност и стрес в нещо съвсем различно – в яснота и партньорство. А на практика това означава нещо много важно – пълен контрол върху проекта. Говорим за всичко. От онези невидими, но абсолютно ключови неща, като топлоизолацията, чак до финалните щрихи, които всъщност превръщат едно пространство в дом. Отговорът е чрез процес, който е максимално ясен и прозрачен. Процес, който е създаден, за да елиминира напълно всякакви изненади. Тук ключовата дума е предвидимост. Клиентът знае точно какво да очаква. Ясна цена, точен срок и, много важно, никакви скрити условия или дребен шрифт. А ето го и крайният резултат. Вижте само, пространството е напълно, ама напълно преобразено. Ето я след реставрацията. Разликата е огромна. Сградата не е просто освежена, тя има изцяло нов характер, нов живот. И така, в края на деня, след всичко казано, виждаме, че нещата се свеждат до няколко основни, фундаментални принципа. Принципи, които са в основата на абсолютно всеки проект и всяко едно партньорство с клиент. Първо, качество. Говорим за безкомпромисно качество и на материалите, и на самото изпълнение. Второ, точност. Пазването на сроковете. Тук точността е закон. И накрая, третият стълб – доверие. Може би най-важният от всички. Защото доверието е крайният продукт на целият този процес. И ако следващия ремонт беше изграден върху основа от партньорство, а не от несигурност, трябва ли целият процес да е източник на притеснение? Едно партньорство, което накрая създава не просто по-красив дом, а и спокойствие.